Приятели, аз съм Парлака! Ето ги, тук ще правим видеоклип. Я го снимаш тия. Айде, заповядай. Ала! Дай! И правим трикове и други неща. Снимай на там. Снимай! Леко, леко. Сега си чока. Исмаил! Снимай го! Само да не се строша крачи. Това ли не сме да направиш? Така да го подура. Не. Ема не бе. Това пък се отлепя. Не бъде бе. Не бъде бе. Говори фачиго. Това ли бе искаш? Това ще бъде. Говори сме тук, той пък се делим един си. Няма ли фачиго? Не помага. Уважаеми зрители, ще има лека пауза. Айде, почваме. Айде, ба! Почваме. Копа, ти го си спукал. Няма да видиш. Натискай пауза. Айде, бай-бай. Аз съм Парлака.